Берой победи с убедителното 4-0 любимец в матч от 31-я кръг на А-група. Зелените доминираха през целия матч, а домакините нямаха кой знае какви голови опасности. Още в третата минута Салим Киркак бе фаулиран отляво на атаката на Берое. Той е центрирано защитник и сби топката в наказателното поле. Елиаш стреля от въздуха, но не точно. В шестата минута Атанас Захиров центрира към първа града, но защитата е сбила в ъгъл удар. Иван Вълчинов центрира в наказателното поле в 10-та минута. Георги Стефанов игра с топката в пеналата, но не успя да отправи удар. Беройци откриха резултата в 13-та минута, когато Георги Андонов чукна за Николай Чипев, който изведе на скорост наказателното поле Георги Костадинов, и халфът на Берое се разписа за пореден матч от началото на сезона с удар по земя. На повторението виждате много добре организираната атака на Беройци, чудесният извеждащ пас към Георги Костадинов и завършващият удар на последния, с който резултатът бе открит. В 29-та минута Салим Киркар изведе Веселин Пенев, който центрира от дясно. Елиаш засече с глава към Георги Костадинов, който също с глава пробва удар по посока на вратата, но топката попадна в ръцете на Рашков. 4 минути по-късно Елиаш получи топката на 23-4 метра фронтално на вратата и стреля без много подготовка, но кълбото мина на няколко сантиметра над рамката. Албин Ходзад центрира от прах свободен удар в 39-та минута, а Николай Аначков засече с глава в наказателното поле, пращайки топката далеч край целта. Още в първите секунди след подновяването на играта, Салим Киркак центрира отляво. Елиаш засече с глава, но Рашков спаси. В 50-та минута Георги Костадинов подаде към Елиаш, който пусна добър пас към Андонов на границата на наказателното поле. Нападателят умело се измъкна от опеката на защитник и с плътен удар по земя в долния десен ъгъл покачи преднината на Беройци. На повторението още веднъж виждате чудесният извеждащ пас на Елиаш към Георги Андонов, как капитанът на Берое овладя топката и много умело покачи резултата 2-0 в полза на Берое. След още 4 минути Берое вече води 3-0. Борислав Стойчев напредна в половината на любимец и подаде вляво към Салим Киркар. Француз на центъра, а от малкото наказателно поле Жуниор Мапукус се разписа. На повторението как Борислав Стойчев напредна в половината на любимец, центрирането на Киркар и първият гол на Мапукова в матча и негов втори пореден в двубой на Берое. В 56-та минута Борислав Стойчев напредна по левия фланг и центрира, но Рашков успя да избие преди Мапуко да играе с топката. 4 минути по-късно Иван Вълчанов получи топката по десния фланг, напредна и стреля в близкия тъгъл, но Караджов изби. В 73-та минута при многоходова акция за Берое топката премина през Георги Андонов и Самир Аяс и стигнат от Джуниор Мапуко, който навлезе в наказателното поле. Залъга бранител и центъра. Стефан Спиловски свали за Самир Аяс, който стреляно защитник успя да избие кълбото преди то да застраши вратата.
Георги Андонов получи топката по дясното крило в 76-та минута, напредна в наказателното поле и останал сам срещу вратаря и реши да го залъже. При опита за финта брателя падна на земята, но съдията реши, че няма нарушение от страна на Рашков и съответно не отсъди ДУСПА. Четвъртият гол за зелените дойде в 81-та минута, когато Веселин Пенев и Салим Кирка комбинираха по лявото крило. Последният центрира, топката попадна в Жуниор Мапуко, който владя и прати кълбото в долния ляв ъгъл за крайното 0-4. На повторението още веднъж чудесното взаимодействие между Веселин Пенев и Салим Киркар и центрирането на последния, с което асистенциите му за сезона станаха 5. Уволяването на Джуниор Мапуко и реализирането на втория гол на конгуанецът в срещата и негов трети за Берое. Домакините организираха бърза контратака в 86-та минута. Топката попадна в Георги Вълчев, който стреля от границата на наказателното поле, но Караджов улови. Три минути по-късно, след множество подавания в наказателното поле на домакините, Андонов стреля, но над вратата. В последната минута на мача Георги Андонов изведе Георги Костадинов, който подаде към Киркар. Француз на този път стреля, но над вратата. Така мачът завърши с победа за Берое 4-0.